Здравейте, аз съм Семен Новиков и днес ще посветя Център за реабилитация Office Therapy за една консултация за рамото. Здравей! Здравей! Готов ли си за истинска борба? Да, а ти? Добре. Това, което се усеща тук при теб, е ограничение в обема на движение, което най-вероятно се дължи заради спазъма на мускулите. Това, което ти предлагам да направим, е да обработим мускулите в областта на рамото и след това да приложим мануална терапия. Каквото трябва да оправим. Това е трудно, но явно работи. Време е за реванш. Ако имате проблеми с вашето тяло, Office Therapy е мястото, където да го решите.